Здрасти хора, сега ще снимаме с моите приятели. Теди, ти ще играеш ли Майнкрафт? Не. С моя приятел Вало и Теди. Сънчето няма да играем. Да, заедно ще играем тетка. Варо, това ми са стрели се мисля, те всичките. Еми защо с мини версията? Къде да знам, бе, пич? Стив! Ама си с... Какво бе Вало? Какво бе Теди? Така, ще снимаме 15 минутки. Къде се качваш там? Там ни е къщата, бе, глупак. Тук не беше къщата, забравя ли? Виж, 5 зомбита има, само една вълна има. В гладен съм. Не знам, гладен бе. Искаш да направя. Имаме ли печка? Казах ти, че не става, Теодоре. За тебе не става. Айде, нека ще го изчакаме да дойде. И Теодор ли, бе? Не бе, той даже там нещо си. Ох, колко е бързо! Да се бъгна като зомби. Ти си направи. Какво? Ти нали си остави оръжията тук, бе, и тази кирка е моя, да. Ти забрави ли? Ние си оставихме тук оръжията. Само, че ми трябва един нов меч. Копичеш там? Айрано, моля та. Шайра да не и само това. Искам да взема това. Аре, ще стане от тия. Опечи клея. Чу ли опечи клея? Какъв клей, бе? Да бе, клея. И синьото. Аз искам да погледна малко чудесенки. Тук трябва вече да има слаймове. Хора, ние направо се спалнахме на си. Аз страдах да спя да го настроя. Тревога. Крипърчо. Така. При мен пък има вестича. Да. Мале, аз бягам като извратеняк. 50... Опа, аз се загубих. Това е 2 крипъра. Валя, аз се загубих. Пък при мен има 2 крипъра. На половин сърце съм. Валя, къде си? При мен има 2 крипъра. Добре, първо съм навам. Някой следва ли маме? Окей. Нека спи. Аз влизам тук. О, на едно сърце съм. Паяк! О, поне ще имам и паяжна. О, вече имаме за лък. По-добре за въдича. Поне да взема дърта. Да, взема. Ох, че сме. Знаеш какво има при мене? Един скелетон и 2 слайм! крипъра. Видях слайм! Тук беше бе. Не може да избяга, тук го видях. Може да е пълно там долу. Къде? Ох, той. Кой се от къде? Можеш ли да дойдеш ти? Аз ще го докарам. Или направо зад къщата. Зад нашата? Да. Той сега ме следва, май. Да. Той не е малък, тъй че побързай. Оф, какво пак става, бе. Аричица е заклещил. Аз не ти виждам ника. Зад нашата къща. Да. Не виждаш ли една счупена такова? Аз... Ага, видяхте аз. Да. Виждаш ли? Видя ли миника? Вече трябва да ми го видиш. Виждаш миника, нали? Да. Отка нещо чувам. Чувам да наближава при мен. Те слаймовете са 2. Да. Аз водя един крипър. Майч. Я гони ли ма крипър? И къде е слайма? Аз имам айрон меч. Добре. Се губим вече. Да, то тук е плитката или нещо. Един удар. Те няма да ни убият, май. Опусна ми една топка. 2 топки. Мене 2. Ма бият? Ти не знаеш ли ме бият? Колко топки имаш ти? 7. 7-5 колко прави? О, има такова. Как да знаеш, бе, Вало? 7-5 колко е?
Вижте, Валя, не знае 105. колко. Да. Мързима! Ау! Ти колко имаш? 7. Да. 17 имаме. О, едно зомби велико. И ти знае какво имам? О, можем 2 водичи. Киби. 4. О, крава и овча. Вземи овцата. Уби овцата. И крата. Да, уби. Ой, прасе. О, супер. Най-после. Там. Май виждам къща на вещича. Да, бе. Във водата ли ти имаш? Да. Не, чакай, ще не гъщата. Чакай ме. Къде си при брезата? Да, чакай, че не видя. Хора, кравата ми лета, майки. Това ми е върна. Къде си център да? Човек, ти си надалеко. Ти не си при бреза. Ти си на хан крумото. Чакай ли? Чакай ми. Едно по-обикновено дърво. Дървета да ги снимали. Ами това. Аре сега. Къде? От къщата си отиваме. Нямам зона. Овцата ми е къща. Това ти няма там. Просто ме следвай. В къщата има ли? Да, има. Значи има ли? Следваш ли назад? Аз се върви бам. Чай, май се загубих. О, има още един сон. Май се загубих. Не има тук. Няма безсмисъл. Ама ние с меча. Арва човек да С снима. кожа? Да! Не мога да те удара. Брате, бате. Сега някакъв рипър да кажа. Къде? Ние сме пристали. О, черната. Имам тръвен. Ето назад на лъпи. Уби прасетата бе, човек. Какво? О, 4 храна. 2 на тебе, 2 на мене и 2 на... Едно на тебе, едно на мене. Още овца. И трябваше да ги размножим, ама аз чак накрая видях другата. Сега трябва да се връщам пак при дупката. Деда, можехме да умножаваме крипари. Да, бе, да ме убива. Дръсти зомба. Добре, тук някъде трябва да имаме с голямата дупка. Дет намерих кола. Къде намерих кола? Сега направи. Още един слайм. Един винаджи е мъртъв. Какво да направя? Да играе ключек. Тук вече става малко натечен. Трябва ми дърва. О, мале! Какво е? Мале, че взема буст. Той ми скача на главата, човек. Да, те така правят. Не знаеш ли? Колко са бързи. Не мога да се мърдам, слезнал съм! Реве не мога да се справя. Супер. Имаме 17, точно 19. Имаме 26 топки. Добре. Айде още 2 овци. Ти колко кажеш не имаш? Аз ще направих вируса. Ние хора играем навънка на улицата. Може да чувате от време на време коли.
Мен има крипъри на чакалю. Нека да те изяде, сякаш нямаш меч. И дупката я няма. Изхвърля го при крипъра в водата. Тук имаш айрон, си спомням. Вой, 2 крипъра на чакалю. Так полезно. Полезно се не зарави къщата. Мале, това матка зомбито. Валю, май има спалня. Леле, колко високо се подаса. Драго, идаш ли, бе? Човек, аз съм в мината, рисковам с живота за малко айрон. Защото няма айрон в тази мина. Какво е това? Те с вода я помислих за такос. Ти познай аз какво се помислих. Помислих си един крипър гърми къщата ни. Че ще се заминава, нещата се заминава. О, писанко. Писанчо, какво? Е, тук има една котка, ама Не може да тя избяга. Няма смисъл. Щях да ви я снимам. Това е моята котка даже. Писю, ела тук при бати, бе. Ела тук. Аз му викам, Писю, ела при бати. Аз съм опатко. Нещо ми веси. Искаш ли малко камък? Виждам колко вълна. Камък искаш ли или не? Да, не. Искам. Тук има спаунер. Тук има 50 зомбита. Чувам ги. Има и лава. Стига де. Опа. Спаднах малко. Овало. Не си намали звука. Ох, сега представяш ли си някой крипа? Бум! При мен има крипър. Тъй ще остане на едно сърце. Да, аз съм на 3 сърца. Казвам се. Или ти ще умреш, или той ще умре. Ох, 16. Да вземем ли ще повече или... Держа. Далеко. Прибирай се. Прибирай се, че сега ще видя. Можем да си го направим като честро. Виж колко почти няма. Виж. Чао, след това пак ще се видим.